куста на ручица. Значи тук има друга пътека. Да. Е тази е всъщност истинската пътечка. Да. Тук има лайна от крави, значи тази е пътеката. Тази има. Тук е много. Много странно, странно.
че е долното. Дай да се пак, ако мина от тук. Тръни има тук. Тук всъщност пътека има. И това е пътека, дето го върва в момента. Тая дет съм сега горната, тя ще се свърза с долната. Ето я. Само че тази долната ми се вижда по-добра. Спусна по нея. Тук много тръни има. И бахте как ги прескачам само. Жестоко. Ето се. Не е официалната пътека, която съм хванал. Определено. Я се върна малко сега. Иначе е готина тук е красота. Да, ето е. Е пътечките. Ето е. Всъщност ще се върна откъдето трябва да я започна. За да стане по-ясно откъде започва тя. Аз се спуснах от тук. Ето го. И значи не се продължава направо, а леко в дясно така. Малко тръни пак, но са малко. Аз къде отидах пак, бе? Пак излязах. Ето. Тръни обаче. Thank you.
става стръмно. Яко. Бати, аз се оттъпках за първи път. Скоро тук никой не е минал. Бле. Аз къде отидах, бе? Тук се вижда някаква следа. Ето я. Едва виждаща се доловима следичка от пътечка. Бре, аз пая съм надолу. Тук има пътек. Значи тук това е много ключово място. Като се спусне човек в джунглата, насам трябва да дойде. И тук. Бати! Такова нещо не бях правил скоро. Търсиш скрита пътека. Трябва да отиде там някъде. Трябва да видя тази заешка пътечка тук, но къде ще ме заведе. А, тук има лайна. Значи е това. Щом са кралешки лайна някакви такива. Това е пътечката. Там има нещо. Се вижда.
вижда. От тук е. Определено е от тук. Доста скрити камъни ще има в тревата. Затова следващия път трябва да се внимава. Ето е, това е. Значи ориентира ще бъде и това нещо тук. Изоставено някакво такова помпена станция ли? Не е помпена станция. Той са тук мишените на тия. На военните. Добре. Трепа. Ти кой си е тук? Не. Не.
си е тотален фрирайд. Пуснете.
изоставам тук. Едно време е имало мишени. От тук е. Яко. Странично от полигона. Тук нещо стана в обувчетата. Беше хубава проучвателна мисийка. Яко. И съм се надрал. Thank you.
крокодилчета боцкат. Леко изкачване има. Вече съм на върха на този баир. Би трябвало след малко да има спускане. Обаче тази пътека се ходи. Поотъпкана е. И също виждам начупени клонки има. Стръкчета. Хращчета. Такива неща. Може би от пастирите, които тук е, се водят животинките да пасат. Иначе много приятна пътичка. Лекичка, не е натоварваща. Така, аз се качам на колелето. О, взе да ме напича това слънце, бе. Усеща се. А, да, започва. Чакай се, то тук е. Тук се разделяме. На две. Беше това в дясно, но ще проверя това в ляво, което е. То май нас също. Чакай се. Тук е. Още. Е, да видя. Е, това мяза. Се заби в пръста. Обаче тук става кофти. Въобще не ми харесва. Освен заминайте. И бахте. Набутах. Тук се набутах. Не, това е пътеката всъщност.
Аз ще сляза тук долу, бе. То тук си баба майката. Съскам нататък. Искаш, ама няма. Чай, сега с отдименах от тук ли? Всичко насам идва. Да, тук съм едно. Ай, тики пътики, ко нещо. Колелетницата. Има някоя пътечка. Я чакай. Май той ще. Идам да е той. Дано, дано. Заминава тук. Някакви стени има тук, камени. Страни наистина. Се е тук на две. Сам. И на сам. Това мисля, че има. Thank you.
Аз бе. Тук една пътека в друга минала. Ще взема кой лен стои, да идвам насам. А, сикви неща. Да, те спадам за минал нататък. Без проучване нищо не става. Се знае като знак. Тъй и на тъй. Кой да е то? Ще не мога да стигна до там аз. Thank you.
Те ще не скашите. Така. Сега насам. Чезвай! Чезвай! Ей, защо? Ей! Спокойно, бе! Ей! Бях и до... веднага се сетя. Тук е една жена живи. Една баба.
ден.